Днеска сме, ако беше 1 октомври 2023 година, хубав ден слънчев, нивото е 42. Ами той и аз май не съм много добре, но той твикам стоя цял ден облякан. Един студен ветрец духа ту отдолу, ту отгоре, върти го постоянно. Не е силен, ама колкото забела. Рибата е кълга по-добре от вчера. Хвана се от всичко по нещо. Някой таранка, някой платичка, някой штукичка, някой разперчи и такива работи. А сега може да им даже и косме хванали. И като цяло ден е хубав за риболов. Много хубав даже. Като си има преди, че сме 1 октомври. Ако изкараме те до към края на декември, добре ще бъде. Я не се кой подскача тук. И с водораслите, Милко мина размъти водата. Подскачат. Добре, че пръскат на това отгоре. Нещо става тук. Ще му опръска и тяхата. Много опръскат бе. И ту се разкаля водата, Милко тук направи всичко. Ай сте подскачали толкова много. Айде по водата. Трябва да ми рибата, че се окаля. Да поседнем да сядаме на лодката. Ай, няма седна. Ако си гласим багажа, се тръгваме.